И здравейте хора, в днешното видео ще играем на километър краш. Извинявам се, че нямаше много време видео, но все пак ето ме тук. Ще започнем от първо ниво и ще стигнем до което можем. Аз съм стигнал до 6 сега, на 74%. Така, може да видите моя про геймплей, умирам на... Като говоря не може да се различа. И хора, умираме, казах ви, тройните са най-гадни. Сега играем на мечок, мечо. 63%. Не знам, първо откога не съм го играла, съм 10 опита сигурно. Сега ще го направим, успокойте се. Даже не знам колко стана това видео, никъде не пише. Окей, аз даже снимам ли, да. Това не ми пише колко стана видеото на светая. Стигнем до второ ниво. Тук имаше самолети, са много самолети. Прави не стават около... Мисля, че не стават още малко от 20 последователя. Това е от вашата сила. Цак. Сега хора, отивам да се пробвам да взема тайната монетка. Ей! Докато не взем третата монетка, няма да получи това видео. Това видео ще бъде само на това ниво, иначе пък да ви разбира. Минал съм второ, трето, четвърто, пето съм минал, ето това така. Сега сигурно просто, защото снимам. Това да се познава най-хубавото. Сега ще видите как си мина първо ниво. Добре. Ако се така да видим. Така. Да, много съм на вълните. Да го път на вълна спорта. То не може да се види за някакъв копирайт. Самолетчето на всяка да може да види. И геометрия ще ловят на тази видео. Какво? Ядосвам се хора. За мен втора е най-лесното ниво. О, не. Няма да се получи. Това е първо получи. Ядосвам. Пусна много получи. Чего идет? А ты не говоришь.
която не спрях да се ядосвам на тройните. Деца, не мога мина първо, нали? Сега ще видим. Минах с един опит второ. Първо е мога мина. Няма да се откажа, няма да се откажа, няма да се откажа, няма да се откажа. Второ, трите монетки са лесни. На първо има само една тетега, ако мога да кажа. О, да правим си татус. И Макаралайн. Сега минах. Идеме си минаваме първо. Чуш, че е трето. Трето не знам как ма е трета монетка. Целя настръхвам. Сега ще ви съединя след малко. Ще играем на Geometry Dash. Тройните. Никакъв шанс да ги минем. Защо не мога да мина? Тъпото ниво. Първо аз четвърто сигурно ако отидеш и го мина. Не, стягам се.
не го мина, си щупа телефона на две, ще го направя сгъваем iPhone 12 мини. Шоп. Така. Долу горе, па. И истинско ползване за коса. Не докоснах земята. Вижте. Защо се радвам на неща, които по принцип най-големия много може. Аз си мисля, това най-издегащата игра на света. Кой гласува с мене? Първо не мога да видя. Разбирате, че не е лесно да го мина. Просто се... Добре. Последен опит. До 5 опита играем. Това става много бързо. Няма да го лога този дом. Как съм ги минал по дялбите. Защо на всяко мина им показва реклама? Долу. Стягам се вътре.
видяхте в това видео, минах първо и второ. И това беше от мен. Чао и до следващия път.